Айде, така се става милионер. Събуждаш се и ставаш мулти. Кажете, много ви обичам аз. Не, кажи го на друг език. Няма да казвам на друг език. We are in. Така. Ili waba. Good evening. Yet again, we're in the same park. Me and Mom, we're walking to the Asian Theater. We're going to watch an opera. Traviata. Yeah, Traviata. And my friend is there as well, like her whole family. My dad is walking very slowly, so we gave him a head start. Oh my god, people are watching me. People are watching me. So what? So what? Also, during the summer, the days are very, very long. So as you can see, it's like 8:30 and the sun hasn't set yet. Usually concerts and operas, musicals that are held there, they usually start after 8 p.m. So this one starts at 9. I'll show you when we're there. Документи за проверка, моля. This is the actual entrance to the ancient theater. However, my friend has a small toddler, so we are going to be watching from the top. There's a cafe. We can still watch, but the kid will be able to like roam around. Закъсняват нещо. Колко е часа? 9:04. Аз казах и 15 най-рано, баща ти не 5 минути закъсняваме. Викам, никога не е било 5 минути. Това е банкет. Това е за човека, който поръча синя сирене и луканка. Ама той е за вкъщи. Това нека да остане. Не знам. Ще го вушнем, ще го вушнем. Ама ще го вушкам, няма да отвариш. Айде, Маран. Ти какво искаш? My grandma, I think, never threw a plastic bag or a plastic bottle. It's all here. It's all here. And if you are from the Balkans, you will know that here are all the good stuff. Господин Новаков, да видим. Гледай кепаса. Гледай. Вектори. Събиране на вектори. Майко мила, гледай. Точка, подточка. Запетайка. Това е вие ли? Формула. Преобразуване на окръжност при хомотет. Моля! Хомотетия. Това никога не съм го чувал, никога не съм го помнил. Само искам да видиш какви пистачета съм направил. Цък, моля ви. Цар, сао, мао, боже. Подготвен. Че аз повече съм правил пистачи, отколкото да... Гледай какво става. Гледай какво става. Да, това ми е сценария от пиесата. Аз съм младия мъж. Виж какво става. Кога си участвал в пиеса, бе, тате? Като бях в гимназията. 10-ти, 11-ти, там някъде. Там е Шестиците, сценария от... шестиците. Английски. Ето, отличен. Чай, сега ще ти кажа последните ми думи какви са. Че той се е удавил и какво беше? Аз сега да искам да видиш какво пише така. Оня човек се удави! Ето тук изкарах Гриша.
Айде, така се става милионер. Събуждаш се и ставаш мулти. Майко мило, 1910. 500 рублей, блядь. Охуеть можно нахуй. Это вообще, блядь. Чё потыше, я уже мультимиллиардером, блядь. У меня рокфеллерский кассир, блядь. Какой кассир? Гони рублей, Афония. Живота е в... Само искам да виж какво пише. Това нещо го разменеш една рубла срещу една 15-та от златната монета. Една рубла. Смятай за какво става въпрос. Аз вече се запалих по облигациите. Малко ми вълнува творчеството на Новаков. Такива трябва да търся, майко. Йога. Пречи ли ти? Добър ден. Що вие как палите? Какво е сега? Пихалка? Не, пистолет за горещ въздух строителен. А, Затова иска да покажа как се прави. оха. Какво право? Не върху мен цялата. Седна. Другата. Ма къде се посада? Една вратна бържола же опитам аз. Пилешко не щеш ли? Искам. Айде още едно. Сега те заобичах много повече. Боже, ти как не нас снима? Как не се нас снима? Как не се нарадва? Много ви обичам аз. Не, кажи го на друг език. Няма да казвам на друг език. Миквар Харзалия. Не, няма да казвам. Айде, чао. Ето, кажете вие. We love you so much. Ето, видяхте ли сега? Хай! И ние ви обичаме! Good morning. We're about to do a shooting with some beautiful bridal dresses. We're going to the seaside and we're gonna have like a beautiful sunset shooting. So I'm excited for that. Definitely need some coffee for today. Mom is there making the coffee. Let's see the designer herself. There she is, working. Crib for the day. Nice. Look at this garden. Amazing. Тук може да си направиш мини сватба. Вечер тук с биричка. Идеално. I'm obsessed with cherries. It's the season right now. It's quite cheaper than what it is in Korea. This year the weather was very bad in Bulgaria, so the prices went super up, almost like Korean style price. This is like 10,000원 1kg. 엄청 달아요. 너무 맛있어. Makeup time. Okay. Ooh, the makeup artist. Не я гледай, че е розово, това ще се оправи. Въобще не ми е такова, само ме интересува как изглежда. Дрехите се вълнувам от дрехи. Final look. The best. Wow.
Okay. Аз малко ще влогствам. This is our photographer for today. This beautiful lady called Mia. Now we're walking towards the beach. Wow. Внимавайте, много е стръмно. Look at this, the crew. We change at the beach because we're pros. Боса по асфалта, вървя си, свиркам си, нищо не търся. Нещо такова беше. Мамо, не знам дали видя снимките, обаче така ме изкара Мичто. Това вади пари, разбираш. Това е хляба. Ако не те боли много на лакти, пробвай първо така. It's a wrap. It's pitch black. Oh shit! Wow, човек! По принцип, хляб не контролирано. Това царевичен от тяхно. Да. Това е... Това е най-опасното. С ръцете ли ма виждаш как съм припълна? Ау, с ръцете. Въобще няма да те приемат Коля. Край вече. Много хубава. Това е с сол. По принцип. Хареса ли това вкуса? Това ли гледа? Това ли е? Да. Как ще има вкус на шаран? Първ пратовчет на шаран. То бащина линия. Да, бащина линия. Да. На мен ме прилича повече на кулата. Мисото. Да. Take two. It's 5 a.m. Let's go. We're going for the sunrise. I had to wake up at like 4 a.m. for this. Look at this light. Wow. Wow. Mia is trying to pose a seagull. We were waiting for them and they just came when we finished everything. That's a wrap. That's a wrap. I wanna go home. Айде бе, Иле. Ела са тук. Не там сме всички заедно. 3, 4. Nap time is over. Now we came for breakfast. Look at this. Yeah. This is a typical breakfast at the seaside. It's pancakes. Yeah, big pancakes. We are ready for pancakes. Look. Някой иска ли да пробва? Аз нямам месо. Не знаеш? От колко време? Почти 15 години. Ама ям риба. Така че... Да, това е с Пескетарианство. вегетарианка. Може да си представиш в Корея, ето като един човек живял в Италия, Нека да хвърли пият кафе, което е около 500 мл. Значи слагаш едно еспресо и в друго вода. Да, като американо. Американо, ама не само 500 мл, виждала съм и 1-литрово такова кафе. С дабъл шот го правят. И най-вече няма зима, няма лято, обичат айс американо. Екстра вода. Да. It's
go. Приличам на корейска аджума лелка. Е с тия шапки, дето са. Look at this! It's transparent! Рибки има, да. Тук ще получим безплатен пилинг на краката. Какво става са? Нали щяхме да влизаме в водата, момичета? Какво стана? It's very, very cold. We are in. Haha. Това си на мокро рамене. Тук гледай, всичко се вижда. Да, което за нашото черно. За нашето Черноморие е страхотно. А отде ви гледа? We are mermaids. Така. 불가리에 올 때마다 한국 사람 같이 행동하는 게 느껴지는 것 같아요. 봐봐요. 양상, 모자, 선글라스, 선블록도 한 몇 번씩 발랐는데 옆에 있던 친구들이 계속 뭐 좀 태닝 하고 싶다고 막 그랬어. 유럽에는 비치에 오면 태닝 한다. 난 이제 별로 하고 싶지 않은 것 같아요. 어렸을 때는 되게 많이 탔어요. 지금 옛날 사진 보니까 와 장난 아니었어요. 그런데 이제 안 타게 계속 선블록 바르고 신경 많이 써요. 여름은 한 42도까지 가는 것 같아요. 그러니까 불가리아에 올 때 비치 가려면 아침 일찍 가는 게 추천합니다. Look at this, the Bulgarian countryside. It's a very small town called Ravda. Everything is so cute. 아무튼 오늘 여기까지고요. 다음에는 제 고향 플로브디브 거기도 한 바퀴 돌고 좀 보여드리겠습니다. 그럼 오늘은 이만. 또 만나요.